Добър вечер на всички. Благодаря за пълната зала. Не съм виждала толкова много хора на литературно четене от студентските си години в Пловдивския университет, а това беше страшно отдавна. Вселена. Мъжете, които съм обичала, никога не напускат орбитата ми. Топли и вулканични, студени, с изтинали кратери, невидими и близки, определят приливите и отливите на желанията. Някой друг ще изследва световете им, ще открива скритите форми на живот, ще дълбае със сонди недрата им и ще прокарва пътища. Моите мъже, тези, които съм обичала, обикалят на светлинни години от истината.